Кажи ми се, знаеш ли песничката за зеленчуците? Да. Айде изпея. Зеленчуци, Който еде. той голям не ще да порасте, не ще има, Лъжуите. всеки ще го. Благодари. Браво на мисето! А я кажи за пил вранке, знаеш ли? Кой еде джоб? Кой еде джоб? Пил. Ама от началото, хайде. Пил варанке, къде ходиш? После? Хайде. Мъсни ръцете. И мръсни са ти ръцете. Питам те за... Кажи за пил вранке, не ми разказвай за ръчичките. Добре, знаеш ли за ръчичките какво беше? Хей, ръчички, хей ги. Две, те ме слушат Добре, ма защо шепнеш? Едната ми е другата, а пък двете Ейтет. лицето, точно така. Мъснетет. Мръсни ли са ръцете? Да. Еми какво си правила, че са мръсни ръцете? Пасък какао, ни пасък. Какъв пясък и кал, бе, Мише? Току-що се събуждаме. Къде го Леглото намери? имало кал и пясък. Къде намери пясък? Къде има кал и пясък, зайче? Там. В хола има кал и пясък ли, зая? Да. Мисля, че нещо ме лъжеш. Да не си мошенник ти. Излъга ли ме? Мишеничка, мишеничка. Мишо. Мишко. Кажи къде е кълта? Там. Там нямаме вкъщи кал, зайче. Пясъка къде го намери? Къде нацапа ръчичките? Там. Там ли? Добре. Я разкажи, на камбаните ходихме ли с теб? Да. И какво прави там? Какво прави мишето на камбаните? Удръга. Удря ги. Кого удря? Тръбане. Камбаните. И после по какво тича мишето? Къде тичахме после? Къде си играхме? Коянът. На поляната. А след това тати къде те заведе? Уканите. На сладкарницата. И там какво имаше на сладкарницата? Мачи. Мацито. И ти какво правеше с мацито? Галя се. Галеше го. И то бягаше ли? Да. Добре. Браво на мишето.